Здравейте, днес съм на добра и лоша тема. Едно момче от коментарите долу беше написало защо си харесваш видеята, много си тъпа и проста. За това аз не обръщам внимание и само казвам, че това за мен е много тъпо. И не си ги харесвам сама, а ги харесва някой друг. Не знам. Затова реших да направя нов канал. Ще бъде много по-хубав и по-интересен, така че може да се абонирате, наистина, понеже абонатите са малко, така че просто умолявам, абонирайте се, харесайте видеята ми и понеже ще правя въпроси и отговори с мен, задайте въпроси или пък също може и предизвикателство, ще го направя на 3-4 части, така че абонирайте се, харесайте и всичко, което може да се направи, за да се, така да кажа, не рекламира, визуализира и популярен да стане моят канал. Не се хваля за нищо, просто искам да стане популярен и да имам много хубави клипчета вътре. Така че благодаря, че гледате това видео. Умолявам ви, абонирайте се, харесайте и коментирайте, защото мисля да направя giveaway, за да може да си спечелите наградата. Още не съм измислила каква да бъде тя, но ще има и награда. Така че това беше от мен. Приятна вечер. Чао!